Здравейте, мили хора, аз съм Лики, а това е третият епизод на Рейк. Това, което ви спестих, е едно доста дълго обикаляне из картата на гората. И ето какво намерих. Намерихме си снайпер драйзъкътри, което е доста добре. И една кутия патрони, ето тук вътре в тази лодка, която се намира ето тук, на тези от вас, които обръщат внимание. В тази част е и барлогата на Рейк, така че много скоро очаквам, не знам доколко активен той през деня, но аз очаквам една среща от във всеки момент, така че но, както знаем, т.е. или поне, прощайте, както знаем, аз тук трябва да имам нещо за пиене, да. Ох, така е друго. Доколкото поне аз знам, Рейк е активен само през нощта. Надявам се да не го видим през деня. Т.е. дори да го видим, че няма да ни създаде такова голямо напрежение през нощта, но аз мисля от тук да се отправя директно към, ако се чудите къде е барлогата му, тя е оле, оле, тази оптика е брутална, е там една къща, в която е пълно с трупове прасета, така че аз мисля просто да изчезвам от тук и да стигнем до караваната. Това вече няма да го спасите, защото реално погледнато това е част от играта. И всеки един от вас ще обикаля. Така че просто мисля да помните, че в предния епизод поставихме ни капани, които все още си стоят. Така че чакайте, защо откам в тази пушка? Така че е напълно вероятно да хванеме Рейки в някакъв капан. Не е изключено. И аз силно се надявам тези 8 патрона, тъй като определено този снайпер е, не знам доколко е точен, но някак си мисля, че крава ли си, какво си? Определено съм се, че ще взима повече демидж от пушката. Само вижте капана къде е. Така. По-добре. Така че, силно се надявам, те 8 патрона да са не напълно достатъчни, за да довършим започнатото най-накрая вече. Така че, драги зрители, влизаме тук вътре и приспиваме един ден, как звучи само, и тръгваме отново на лов за Рейк. Така. И много без много да се чудим. Тръгваме, защото тук е пълно с умрели животни и нещо ми подсказва, че то се е развихрил. С всяка изминала вечер ще става все по-брутален.
Какво е това, бе? Какво беше това, бе? Ай, стига! Трябва да направо си годна граматиката. Тръгваме много за рейд. На лов, иска да кажа. Какво беше това? Какво сте работи? Драги зрители, какво стана тук? Къде е то рейк? Бош, хирочи! Ей, марш! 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 Доведете рейк. Вие не ми трябвате. От вас нямам нужда. Драги зрители, извинявам се отново за хремата си, но имам някаква алергия към не изключен да кихна. Абе, то всяка вечер става си по-забъркано, бе. Какво става тук, бе? Добре. Окей. Стига ли толкова напрежение? Айде, рек. Айде. Къде си? Представате ли сега да му се е възстановил живота и аз направо ще... Направо приключвам, драги зрители. Казвам край, това беше всичко от мен. Ако на този рейд му се е възстановил живота, аз с тези 8 патрона нямам никакъв шанс. След като от тебе изстрелях цяла карабина в него. Тоест, над 20 патрона и не можа да го убия. Те с тези 8 едва ли ще му направя нещо, а там нещо свети или на мен така ми се струва. Определено нещо свети. Какво става тук, бе? Къде сте хора и пищат? И защо така лагва изведнъж? Значи, ако ми лагне така, като ви даря рейк, и толкова допад, защо така свети, бе? Какво става тук? Ако ме лагне така, докато видя рейк и не успея да го гръмна, отново ще чуете, това беше всичко, драги за цели. Защото аз тук да обикарам цяла нощ по тези гори. Как се измори така, бе? Аз ма тикли си къси. Драги за тряза, верно ли хребаме чак толкова да дишаме тежко, няма нужда. Всичко много добре. Обаче...
Ще се радвам, ако вече има малко екшен, защото този епизод нещо освен че намерихме марш, освен че намерихме то това някакви стълби. Мисля, че намерихме този снайпер. Нищо друго не се е случило. Аз имам отчаяна нужда да... не можем ли тази кола да, да запаляме тук и да няма нещо в багажника? Нищо няма. Греда. А греда, драги зете. Марш. Може ли такова нещо сега? Цял епизод нещо. Какво направи, бе? Абе, в собствения капак не си влезна, бе? Боже. Трябва да се трябва да се хванах сам с себе си. Като няма какво друго да хванем, ще се хванем сами. Какво да правим? Добре, и аз се върнем да видим тези камери малко, защото... Фински. Я чакам да се свърна тарата. Ядница. Първа камера. Това сме си ние, нали? Да. Това пак сме си ние. Тук има капан. Елени. Драги си, то какво стана сега? Имаме вече пушка. А нямаме какво да стреляме. Аз не искам да стрелям по прасета и по елени, защото те са животинки. Искам да стрелям по изроди. Обаче... Къде този късмет? Аз не си мисля, че... Че рейк... Отцапа гащите. Така да го кажа. Защото... Но вижте как се вижда през тези дървета, значи то да е, дори да е много далече, ние пак ще го видим. Бръмчат разни работи. Аз да имам да се помълчавам, за да мога да чувам добре. Кога къде някой ходи и дали изобщо ходи. Обаче толкова че ли потънал в дън земя.
и възможно ли 30 минути вече епизод? Да нямаме, да не мога да намерим. Това, за което сме тук. Я чакайте само на погледни. Еми, къде още да хора? Освен да отивам там... Освен да отивам да го ловувам направо в леговището. И това е то. И стой. Падат дървета. Добре. Нали? Освен да отиваме до тазните. Я чакайте да пина аз още малко, че... От толкова обикаране в тези гори. На човек му пресъхва гърлото. Не, чакай само да погледна. Оп, грешка. Добре. Отправям се директно към леговището на Рейк. Защото не знам за вас. Но на мене вече ми писна да откарам тази гора и нищо да не се случва. Като съм... Като съм в предвид, че в предния епизод направо се разцепихме от срещи с Рейк. Сега... Явно го е хванал... Явно... Срамежлив ли е какво? Чакайте, че аз нещо не мога да се ориентирам даже. Накъде трябва да вървим. Да. Идеята на играта е да ходим там. Аз отивам. Без изобщо да му мисля, защото та свински глава. Падат разни тук работи. Чакай, чай, че обръхме посоката. Падат тук разни неща. Може да падне някой рейк от някъде. Аз имам малко хелт, но пък имам още един медкит. Така, нали знаете, аз ви казах къде е паролата. Та... Мисля направо да го изненадаме там. Или той да не изненада, едно от двете ще се получи. Ако той е тука, защото... И за тези звуци, бе... Я чакайте само да погледна къде сме, защото... И тук някъде трябва да... Ето го, бе. Ето го, батко, бе. Нали ми казах, какъв е то дънер тук, бе, какво се става? Ето обаче няма никой вкъщи. Тук има суджуци, луканки, обаче няма чудовище. А без чудовища... Е интересно, бе. Не си взима душ. Душ. Рейк. Рейк, тук си.
Абе, то да не цепи дърва тук някъде. На вас как да се струва? И как настресна и то храст направо. Драги зрители, Рейк дори не е в барлогата си. Може би е напуснал. Може би не е сърдит. Може би... Това не спира да бръмчи. Какво е това, което бръмчи? Може би Рейк просто е станал дневна птица. Но не трябва да го търсим вече през деня. Пък той сега да спи някъде. Аре бе, Рейк, къде си? Къде отиде? Никакъв шанс. Нет. Никакъв шанс, драги зрители. И тук го няма. Аз очаквах, силно се надявах да е тук. Обаче, никакъв шанс. Няма го. Драги зрители, доста празен епизод, за което аз искрено съжалявам. Обаче Рейк реши, че след като на толкова малко хелт, може да отшел на някъде на ето го, драги зрители, ето го. Драги зрители, видях ли какво направихме? Ние превъртяхме играта с един изстрел. Значи, никога не трябва да се предаваме. Драги зрители, това беше Рейк. Надявам се да бил интересен, защото някак се свърши доста странно с един изстрел. Но пък доста епично мисля. Така че, пробайте играта. Играйте я. Сега при всеки може да е различно, винаги има напрежение. Надявам се играта ви харесала. Това беше всичко от Рейк, това беше всичко от мен. Лека вечер, всичко добро или лек ден, зависи кога гледате епизода. Чао, чао!